Добър вечер, уважаеми зрители, здравейте и добре дошли на стадион Христо Ботев във Враца, където в следващите около 2 часа един срещу друг ще наблюдаваме Ботев Враца срещу Левски, които ще изиграят последния си двубой за календарната 2023 година. Два отбора, които имат проблеми, проблеми от различно естество. Нито Ботев Враца, нито Левски обаче по-настоящем се намират в добри обстоятелства. Домакините на предпоследното 15-то място в родния елит с 13 точки на този етап. От другата страна Левски влиза в този двубой на 6-та позиция с 32 точки. Голямото разочарование за сините обаче беше само преди няколко дни, когато тима беше отстранен от Хебър Пазарджик в турнира за купата на България и по този начин напусна една от надпреварите, така че от тук насетне сините изцяло концентрирани върху представенето си в шампионата, опитвайки се да се изкачат възможно най-високо в класирането, доколко ще стигнат силите на тима по-настоящем воден от Николай Костов, предстои да разберем. От другата страна пък смесени емоции в последната седмица за Ботев Враца. Тук на стадион Христо Ботев беше победен Локомотив Пловдив с 2-0. В последствие обаче дойде гостуването на Лудогорец. Там отбора на Христоянев записа поражение с 0-5, като липсваха ситуациите пред противниковата врата. Нещо, което със сигурност днес от страна на домакините ще искат да бъде променено. Отправяме поглед към двете стартови 11-торки. Продължава Христоянев да се придържа към система с трима централни защитници, ето и кои са изпълнителите. Федрико Париос на вратата, Едуардо Конде, Стефан Велев и Мартин Христов, тримата в защита. Отляво като халфбек ще действа Бубакар Трауре, от дясно Брайан Мендоса, в средата на терена Диого Барбоса и Марио Киконда. В предни позиции Даниел Генов ще бъде подкрепен от Марко Мажуга и Спас Георгиев. Една промяна прави. Всъщност две промени прави Христоянев в сравнение с 11-торката срещу Лудогорец. Жан-Пьер Дасилова отстъпва мястото си на Диого Барбоса, което пък означава, че Спас Георгиев ще действа в малко по-предни позиции. А Мартин Христов започва вместо Луис Суарес. Мартин Христов трябваше да започне и срещу Лудогорец, само че без висока температура загряваше, но не можа да играе в последствие. Георги Давидов, главен съдия на днешния двубой, Никифор Велков и Мартин Мачев, негови асистенти, отговорници за ВАР Васимир Елхадип и Владимир Велев. Ще отправим поглед и към 11-торката на Николай Костов. Там промените са повечко. 4 на брой в сравнение с поражението с 1-2 от Хебър в Пазарджик. Пламен Андреев под рамката на вратата. Очаква се Левски да действа с трима централни бранители в лицето на Хосе Кордоба, Кристиан Димитров и Келиан Вандеркап, Марин Петков като ляв халфбек, Роналдо като десен, в средата на игрището Дарлан, Андриан Краев с капитанската лента, Асен Чандъров до него, а в предни позиции Уелтън и Рикардиньо. В началните минути на срещата ще се уверим дали точно по този начин ще изглеждат сините. До голяма степен принудителен ход от страна на Николай Костов. Цунами е на пейката, то обаче в недостатъчно добро функционално състояние, за да започне днешната среща. Жереми Петрис изобщо извън групата, като част от проблемите пред Николай Костов. Николай Михайлов също е извън групата, което пък означава, че на резервната скамейка е младия Иван Андонов. Добрите новини са свързани с завръщането на Джавател Джемили, който пропусна заради травми няколко двубоя на сините. Хосе Кордоба пък пропусна визитата в Пазарджик. Панамския национал обаче днес стартира от първата минута за заключителния двубой на Левски за календарната 2023 година. На два пъти се налагаше на Николай Костов до тук през сезона да използва система с трима централни защитници. И двата случая бяха в турнира Лигата на конференциите. Първия във визитата на Шкупи, като там до голяма степен лошият терен на стадион Тодор Проески накара Николай Костов по време на официалната тренировка да вземе това решение, което се оказа успешно в последствие. Другият двубой беше в следващия етап на надпреварата срещу Айнтрахт Франкфурт във визитата. И тук Николай Костов прибягва до тези обстоятелства, до тези решения, само че заради проблемите с титулярните си крайни бранители. Доста време измина от както Левски за последно игра с тази система на игра. Ще видим и доколко добре ще се справят изпълнителите на игрището. От другата страна пък Христоянев в пореден двубой, третия, ако не бъркам, залага на системата с трима централни защитници, с Стефан Велев между Едуардо Конде и Мартин Христов в конкретния случай. Би следвал Стефан Велев да е натоварен с доста организационни функции. Нямаше много такива шансове в Разград да демонстрират тези качества от играта си Стефан Велев, заради факта, че
предимно Ботев Враца тогава трябваше да се защитава. От другата страна пък, говорейки вече за нападението на Левски, ще видим как ще се справят и хората на върха в лицето на Уелтън и Рикардиньо, подкрепени, разбира се, от Роналдо и от Марин Петков, срещу защитната линия, изградена от петима, когато Ботев Враца се защитава. Все любопитни тактически детайли. Да видим чии решения ще се окажат по-сполучливи. Рикардиньо тясно, Спас Георгиев в близост до него, сега е вдигнат флага, нередовна позиция на бразилския централен нападател. По-рано през сезона, когато тези два тима се срещнаха, късна драма на стадион Георги Аспарухов, тогава 17-годишният Преслав Бачев се разписа, сините спечелиха с 1-0. Попадението беше дебютно за Преслав Бачев в елита на българския футбол. Прибавим и тази минимална победа на сините. Ботев Враца се намира в не много благоприятна серия срещу този си опонент. Три победи за Левски, едно равенство в последните 4 мача. В този период пък Ботев Враца не е съумявал да отбележи срещу Левски. Последния успех бе на 31 юли 2021 година с 2-0 във Враца. И след това идва тази не особено добра серия за отбора от Северо-Запада. Мартин Христов с дълго подаване, с което търси Даниел Генов. Кристиян Димитров със самочувствие свали с гърди към Андриан Краев. Той продължи към Асен Чандъров. Дарлан се предложи в предни позиции в средата на игрището. Чандъров за сега задържа и остави изнасянето на Краев. Роналдо вдясно получава. Затворен от двама Роналдо и Бубакар Траоре, Марио Кикунда там принуден бразилец да връща назад към тясно стоящи от тримата централни защитници Келиан Вандеркап. Краев изпреварен от Даниел Генов. Добра работа след това и на Траоре. Трима около себе си събра камерунеца и загуби топката. Роналдо най-настоятелен в отнемането. Краев преди това обаче беше доста подценена ситуацията с размяната на подавания от страна на гостите в собствената половина. Част от нещата, които Николай Костов открои като основните проблеми след загубата от Хебър, бяха загубените единоборства в хода на цялата среща и по-добрия отборен дух на опонента. Ще видим дали в тези компоненти, които според Николай Костов бяха основните за загубата, ще има подобрения от страна на Левски в последния официален двубой за годината. Ясно, че доста проблеми се струпаха на сините. Серия от 5 мача в шампионата без победа беше прекъсната при категоричното 3-0 срещу Локомотив Пловдив, само за да дойде огромно разочарование няколко дни по-късно. Огромно разочарование за всеки свързан с синия клуб. Краев се умява да продължи към Уелтън. Добра работа с тяло на Уелтън. Спечели се нарушения бразилеца. Нарушението пък беше извършено 20-годишният Мартин Христов. Със сигурност тежък тест очаква всеки един от тримата централни бранители, а защо не и халфбековете на Ботев Враца, когато Уелтън има възможност да се надиграва с тях. Дарлан за Андриан Краев. Диагонално подаване от Андриан Краев към Роналдо. Прекрасно подаване. Добре овладя Роналдо на гърди, само че Спас Георгиев действаше много-много съобразително. Изглеждаше така, сякаш Роналдо ще успее да си спечели солидно предимство, още с първото си докосване. Георгиев обаче не позволи това да се случи. Рикардиньо пробва с едно докосване, комбинация с Чандъров, която не се получи. Топът остава в притежание на Левски. Роналдо за Келиан Вандеркап. Уелтън, човек, който вкара попадението срещу Хебър в Пазарджик, за да даде начало на късната драма на стадион Георги Бенковски. Късна драма обаче завършила по позитивен начин за домакините, след като в последната от добавените 9 минути синия юноша Атанас Кабов се разписа за 2 на 1. Кордоба за Краев. 9 полеви футболисти зад линията на топката, когато Ботев Враца се защитава. Рикошет при центрирането на Роналдо в Спас Георгиев и Мартин Христов зад гърба му изчисти. Мажуга очакваше подаване в предни позиции, не съумя обаче достатъчно бързо да се организира Бубакар Траоре. Нарушение имаше, плюс това извършено срещу него.
нарушение, което означава сериозни забележки от Георги Давидов. Те бяха отправени към Андриан Краев, всъщност може би за реплика на Краев, иначе нарушението беше извършено от Асен Чандъров. Да, успя да играе с топката Асен Чандъров. Това е факт, може би заради по-агресивния подход в гръб спрямо Бубакар Траоре, дойде седийския сигнал на Георги Давидов. Стефан Велев търси по левия фланг Даниел Генов. Близо до него е Келян Ван дер Кап. Без шансове изобщо за капитана на Врачани да играе с топката. Райан Пере изтърпява втори матч наказание. Той си сигурно стана от големите липси в офензивната линия на тима на Христо Янев. И макар да има само три попадения, Райан Пере със сигурност доста работоспособен централен нападател, който може да взема тейно участие. Брайан Пере продължава да е във Враца, продължава да тренира с тима, тъй като все още не е започнал официалната почивка, въпреки че е наказан. Мъжога от ляво подаване по земя от мъжога Кристиян Димитров с едно докосване на насочи топката към Андриан Краев. Той предпочита разиграване през центъра. Има проблеми за Роналдо край страничната линия, то обаче извън терена и това означава, че играта няма да бъде прекъсната. В този момент и Левски организира нападение. Краев отказа да продължи действията. Краев изчисти топката, за да бъде проверено състоянието на Роналдо. Само преди няколко дни в четвъртък Роналдо навърши 23 години. През лятото на 2022 се присъедини той към сините. 65 мача и 11 попадения за бразилеца в този период. И засилени спекулации за негов трансфер в посока Русия. Дали ще се стигне до подобна промяна на клубната принадлежност на бразилеца, отговора ще имаме в зимния трансферен прозорец. Проблемите са в лявата ръка за Роналдо. Тук от приземяването, тук не можем да говорим като че ли за груби действия на Бубакар Траоре срещу Роналдо. Че когато Ботев врат се защитава и въпросната линия на отбраната, съставена от петима, най-вляво от нея се задържа Спас Георгиев, а Бубакар Траоре малко пред него получи сигурност от страна на Христо Янев. Търсене на такава срещу Роналдо в конкретния случай, който е такова тясно за сините. Добро подаване към Марин Петков. Петков стига до топката и е вече в наказателното поле. Успореден пас на гол линията. Спас Георгиев чисти първия го удар в срещата. Той ще е за Левски. Добър поглед тук от човека, който се намираше от другата страна на игрището. Спрямо центрирането на Марин Петков. Иначе хубава беше и комбинацията. Майстор е на подобни извеждащи подавания. Дарлан съвсем леко копване на топката, така че тя да е достатъчно удобна за атакуващия футболист, за да може той и да стигне до нея, и да овладее или да отиграва с първото си докосване. Петков на близката града идва неговото центриране. Асен Чандъров атакуваше тази зона, само че беше изпреварен от Стефан Велев. Дарлан. Между Хосе Кордоба и Роналдо. Роналдо остави за Кордоба, който беше в по-изгодна позиция да отиграе. Келен Ван дер Кап и отново Дарлан. И пак извеждащо подаване от Дарлан. Този път той е насочено към Уелтън. Едуардо Конде внимаваше. В последствие не лоши действия и от Брайан Мендоса, който върна към Едуардо Конде. И вече топка в Диого Барбоса. Тоест битка може да даде Диого Барбоса в средата на игрището. Бубакар Траоре опита да продължи към Спас Георгиев. Ако погледнем пък и към комбинацията между Бубакар Траоре и Спас Георгиев на левия фланг и в офанзивна гледна точка, при достатъчно добро разбирателство, двамата могат да се възползват при пролуки в отбраната на сините. И Спас Георгиев с афинитет към нападението, разбира се, в последните два двубоя при същата система на игра той беше използван като централен полузащитник. Георгиев, Даниел Генов. В положение на засада е Даниел Генов, затова и беше прекъснато нападението на зелените. Немалко проблеми пред Николай Костов от гледна точка на резултатите, от гледна точка на начина, по който сините се представят, изобщо доста казуси за решаване пред Николай Костов. Немалко спекулации около неговия пост. Следващия четвъртък на 14 декември се очаква
пресконференция от мажоритарния собственик Наско Сираков, изпълнителният директор Даниел Боримиров и член на управителния съвет Борислав Георгиев. Какви теми ще бъдат засегнати на нея? Цяла синя България очаква да разберем. Нарушение срещу Асен Чандъров при опита на полузащитника да пробие от дясно. Мартин Христов тук използва и двете си ръце. Така че без спорове относно факта, че преотстъпеният от Ботев Пловдив футболист наруши правилата. Човек, за когото се спекулира, че Ботев Враца ще иска да задържи преотстъпен в рамките на тази кампания Мартин Христов. От Северо-Запада, обаче с желание да удължи неговия престой. Сега концентрираме вниманието си върху изпълнението на Марин Петков. Той изпълни първото статично положение за Левски и второто ще направи той. Петков, фалцово подаване, не лошо такова, имаше го и завършващия изстрел от страна на Косе Кордова, само че опита на панамеца е неточен заради рикошет в противников футболист. Даниел Генов, последен игра с топката. Така че още един корнер за сините и пак Марин Петков е за топката. Петков към близката града, където Стефан Велев успява да реагира. Доста ценен и при статичните положения Стефан Велев. За доброто си позициониране с усета си, за да е първи до зоната, в която е пратена топката и да може да се прави по максимално добър начин. Да увладе топката Марин Петков, може би мислейки си, че в положение на засада подцени ситуацията, не беше в засада Марин Петков. Кристиан Димитров, той пък е човек, който при втория гол на Дехебър малко преди това можеше да се намеси по-категорично и при един на един срещата да отиде към продължение, евентуално доспи, нищо подобно, обаче домакините тогава нанесоха втория удар в заключителните секунди. Дарлан надиграва се с Дилго Барбоса в средата на игрището. Добра техника в последствие от Асен Чандъров, който продължава да владее топката, справи се с двама. С Марио Кикунда и с Бубакар Траоре. Асен Чандъров отново двойно подаване между него и Марин Петков. Центриран от Марин Петков, който е блокиран. Едуардо Кунде в конкретната ситуация се намеси, а сините, които днес са в резервните си жълти екипи, ще могат да изпълнят трети корнер от началото на двобоя. Общо четвърто статично положение, което Марин Петков изпълнява, считайки и свободния удар преди малко. Да видим дали ще има дивиденти в конкретния случай. Топка насочена към един от тримата централни бранители, Келиан Ван дер Кап. Не успя да задържи напрежението той в наказателното поле на Федерико Бариос. Доста спасявания направи вратаря на Ботев Враца срещу Лудогорец. Доста на фона и на петте допуснати попадения. 9 точки за Ботев Враца в домакинствата на тима. Те дойдоха след 3 победи и 6 загуби. Локомотив Пловдив, Берое и Славия бяха преодолени на стадион Христо Ботев в нито един от случаите, в които Ботев Враца печели от дома. Тима не допуска попадение. Единственият светъл луч напоследък, обаче, въпросната победа срещу Локомотив Пловдив. Единствена в последните 8 шампионатни двубоя. 7 загуби около този въпросен успех. Предходният позитивен резултат преди този срещу Локомотив Пловдив бе равенство 1-1 като гост на Хебър в края на септември. Колумбийския вратар, пресечно от Роналдо, топката така и не стига до Спас Георгиев. Роналдо тук от своя страна не можа да изостри малко повече действията в предни позиции. Чандъров, един от случаите, в които централният полузащитник е изнесен от дясно, това пък дава позиция малко по-напред по игрището за Роналдо.
Не беше обаче продължена атаката през Роналдо. Действие вече по другия фланг през Марин Петков. Кордоба. Краев очакваше пас в средата на терена. Кордоба видя, че Диого Барбоса е в близост до Краев и прати действието отново на фланга Марин Петков за Дарлан. Солиден Дарлан, когато топката е в краката му, добре успя да задържи тук, може би малко по-дълго от нужното. Впоследствие беше фаулиран, веднага искаше да изведе Уелтън в предни позиции. Сигнал от Георги Давидов прозвуча, защото рефера беше в диалог с капитана на врачани Даниел Генов. Вероятно Генов не съгласен с факта, че прозвуча съдийски сигнал. Видя се обаче, че на два пъти Марио Кикунда опита да играе с топката. В нито един от случаите не му се получи и двата пъти обаче оцели първо десния, после левия крак на Дарлан. Освен Брайан Пере, продължава Християнов да не може да разчита на Чавдар Ивайлов и Мирослав Маринов. Надеждите са те да са възстановени за старта на подготовката. По всичко личи, че вече пък Момчил Цветанов няма да е част от Ботев Враца. Двобой, в който фланговия футболист остава извън групата, пък маркиран засада на Марин Петков. Немалко случаи, в които сините атакуват през лявата зона, окупирана от Марин Петков. Мартин Христов, неуспешен пас през центъра, топка в Андриан Краев и достатъчно време за капитана на сините да прецени как да действа. Рикардиньо от ясно, срещу него е Спас Георгиев, не прецени движението си Рикардиньо по възможно най-добрия начин. Това постави Спас Георгиев в по-изгодна защитна позиция и оттам насетне направи задачата на Спас Георгиев. Една идея по-лесна, за да може десетката на врачани да противодейства на Рикардиньо. Може би едно докосване повече, което тук ще се види добре. Токато остана в пределите на игрището, това е сигурно. Чандъров пробва технично връщане към Роналдо, което не се получи. Солидно се представят сините напоследък, когато гостуват в Враца, само една загуба в последните 8 визити, спомената от мен през 2021 с 0 на 2. Роналдо добре овладя острата топка, добре с оглед на подаването, което получи Чандъров. Технично центриране, Конде трябва да се намесва. Присъствието на Уелтън зад гърба му принуди Конде да чисти във ъгъл удар. Нищо повече не можеше да се иска в тази ситуация от бразилския централен защитник. Четвъртия го удар за Левски, нито един такъв за домакините и отново Марин Петков изпълнява топка към близката града, спечелена от Стефан Велев. В действителност впечатляващ е броя на спечелените първи топки от Стефан Велев при статичните положения и конкретния случай беше такъв. Сечно подаване от Кристиан Димитров. Топка в краката на Андриан Краев, който сега търси Уелтън. Неточно е подаването към Уелтън. Ясно е, че оттам могат да дойдат най-големите заплахи за отбраната на Ботев Враца и от гледна точка на интензитета, с който са пращани подавания към Уелтън в абсолютно всеки един удобен момент, че и не само в удобните, и в неудобните моменти Уелтън е търсен, търси неговата скорост. Конкретно срещу Хебър от бразилица дойдоха най-интересните неща. Неточен удар, след това града, накрая и попадение в трите по-чисти ситуации, които Уелтън успя да си осигури своята скорост и дрибъл. Всички тези ситуации обаче дойдоха след 80-та минута, доста късно в двобоя. Спорно подаване от Роналдо. Кристиан Димитров подсигурен от Хосе Кордоба. Кордоба обаче в последствие вкара Кристиан Димитров в неприятности и принуден Кристиан Димитров да чисти, опита подаване към Роналдо, което обаче се оказа несполучливо. Георгиев, Диого Барбоса и отново Спас Георгиев, спрян от Андриан Краев. Лесно опита да преодолее Спас Георгиев Андриан Краев, нещо, което не се получи. Краев сминало в Ботев Враца 4 мача през сезон 2016-2017, 3 в шампионата, 1 за купата. Малко наброй като минути за края в Ботев Враца. Все пак обаче отчитаме това като един от клубовете, през които настоящия капитан на сините е преминал.
108 са вече неговите матчове пък за Левски с 7 гола и 9 асистенции. По шампионатни двубой той надмина своя брат Божидар Краев. Притежанието категорично в полза на сините, както видяхте от статистиката, 25 срещу 75 са процентите. Федерико Бариус, топка надясно за Едуардо Кунде, Стефан Велев, залъга Уелтън Стефан Велев, след това отново праща подаване към Едуардо Кунде. Дълъг пас вече от бразилския централен защитник за Марко Мажуга, не успя Марко Мажуга да си овладее топката, след това на път Пламен Андреев да бъде вкаран в неприятности. Коварна топка върната към него от Кристиян Димитров, струва ми се. Пламен Андреев заложи на сигурността най-логичното нещо в конкретната ситуация от гледната точка на вратаря на Левски. Кикунда. Хубаво е подаването за Траоре. Зад себе си той има Спас Георгиев. Именно това е опцията, която Траоре избира. Фалшово подаване от Спас Георгиев. Генов с глава. Спасяване на Пламен Андреев. И след това още веднъж 18-годишният страж на Левски е категоричен. Този път срещу Кикунда, който го атакува и опита да спечели топката. Две много-много ценни намеси от страна на Пламен Андреев и прекрасна работа преди това от Спас Георгиев и Даниел Генов. Меко и точно центриране от страна на Спас Георгиев. И в последствие Даниел Генов от доста трудна позиция успя да отправи първия точен удар в мача, който отива на сметката на домакините. Генов между Кордоба и Кристиян Димитров направи така, че да си спечели чудесна позиция. Да, може би не най-добрата видимост, не най-много сила вложи Генов. Впоследствие обаче и Пламен Андреев е първият от двамата вратари, който е призован да се намесва. Успя да го направи достатъчно категорично Пламен Андреев. Особено във втория случай, когато трябваше да задържи топката, при положение, че Марио Кикунда го атакуваше. Диого Барбоса печелив след няколко рикошета в средата на игрището. Върна назад към Едуардо Кунде, за да внесе малко повече спокойствие в състава на Ботев Враца. И що се отнася до подреждане по позиции на игрището. И що се отнася до това, че да могат домакините малко по-продължително да съхранят притежанието на топката. Паса на Христов беше насочен за Кунде. Той не разбра това и остави за намиращия се в дясно от него Брайан Ментоса. Хубав пас в последствие към Марко Мажуга, който е атакува от дясно и вече в наказателното поле. Мажуга за Брайан Ментоса. Изстрел по земя от Брайан Ментоса. Рикошет в двама футболисти в жълто. И в крайна сметка изчистена топка от Роналдо. Нямаше там кой да завърши да преследва след изстрела на Брайан Ментоса от гледна точка на домакините. Още един миг на напрежение в защитата на Левски, който идва много скоро след първия случай, в който Ботев Враца успя да застреши вратата на Пламен Андреев. Отчитаме тук доброто включване от дясно на Брайан Ментоса, за да се стигне и до неговия завършващ изстрел. Отново аржентинец с топка в крака. Малко по-назад към Марио Кикунда е пратено подаването. Рикошет се получи в Чандъров. Рикардиньо веднага търси Уелтън на десния фланг. Спас Георгиев в близост до Уелтън успява да навакса изоставането си Спас Георгиев. Подхлъзна се Уелтън, след това извърши нарушение срещу Спас Георгиев. Действия, които се развиха тук пред погледа на първия асистент на Георги Давидов, Никифор Велков, който добре успя да прецени ситуацията. Ние още веднъж правим поглед пред възможността за Брайан Ментоса, рикошет в Роналдо, впоследствие и в края, за да се стигне в крайна сметка до изчистването от страна на бразилеца. Със сигурност доста позитивни неща от Ботев Враца в последните няколко минути и що се отнася до изграждането на нападенията и до това да бъдат завършени те. Да, говорим за един точен удар и за един блокиран. Все пак обаче позитивното за тима на Христоянов е, че отборът действа със самочувствие срещу Левски и създава ситуации. Георгиев продължи за Бубакар Траоре. Чисти се действията на Келен Вандеркап без абсолютно никакви претенции. Бубакар Траоре се изправи и продължи участието си в двубоя. Тук пък жълтият картон е за Асен Чандъров. Посягане с ръка от страна на Асен Чандъров срещу Марио Кикунда в борбата за високата топка.
Не съм убеден дали тук последствията за централния полузащитник от Ангола не дойдох повече от контакта с топката, отколкото с Сен Чандъров. И от двете по-малко, което оставя проблеми за Марио Кикунда. Две победи, поглеждайки пък към формата на Левски в гостуванията, след като ви споменах как Ботевград се представя дома. Две победи за Левски в 9 визити, 4 равенства и 3 загуби. Освен това, 12 вкарани попадения, 11 допуснати. Общо 10 точки са спечелили сините в визитите си. За последно спечели като гост с 2 на 0 над Славия в края на септември. Последваха равенства с ЦСКА, Арда и Локомотив София и загуби от Берое, ЦСКА 1948. Другата победа на сините като гост беше срещу Ботев Пловдив с 3 на 1. Позабави се подновяването на играта, докато бъде проверено състоянието на Марио Кикунда. Проблеми в челюстта за централния полузащитник. За момент ми се стори, че ще трябва и носилката. Хората с носилката да се появят на терена, за да бъде изнесен на Марио Кикунда. За сега няма да се стига до такъв развой на събитията, обаче остават проблемите за Кикунда. Той вече извън пределите на игрището. Това ще позволи на Спас Георгиев да поднови действията. Бран Мендоса се подхлъзна и тук вече има възможност да центрира топка, която минава над Мартин Христов. След това Даниел Генов пробва атрактивно изпълнение от въздуха, което е блокирано. Велев много хитро насочи действията към свободния Бубакар Траоре. Той може да се надиграва един на един с Роналдо. Спрян. Подаването му по-скоро беше спряно от Асен Чандаров. Генов. Пресечен пас от Спас Георгиев. Пресечен пас от Уелтън. Един от много малкото случаи, в които Уелтън успява да играе с топката. Тук нарушение на Диого Барбоса. Шести случай, в който топката попада Уелтън в рамките на първите близо 30 минути футбол на стадион Христо Ботев във Враца. Димитров търси дългия пас. Кристиян Димитров към Уелтън. Топката стига до бразилица. Той успява да овладее. След това комбинира с Дарлан. Дарлан в наказателното поле. Изключително ценна намеса от Марио Кикунда. Агофудър ще последва за сините. Агофудър номер 5 за селекцията на Николай Костов. Тук Дарлан се озова в позиция. Атакуващ наказателното поле с лице. Всичко това беше видяно от Уелтън. По не най-бързия начин обработи топката Дарлан, което означаваше, че го няма и завършващия удар. Марин Петков, Федерико Бариус излиза, след това Хосе Кордоба с по-неудобния си десен крак опита да овладее, не му се получи. Диого Барбоса с Даниел Генов опита да хитрува Роналдо, което може да струва много скъпо на Левски. Даниел Генов пуска топката наляво към Мажуга. Мажуга в наказателното поле, продължава Мажуга да владее, спасяване на Пламен Андреев. Страхотна контратака от страна на Ботев Враца и нещо, което можеше да се превърне в огромна грешка на Роналдо. Всичко това обаче поправено от спасяването на Пламен Андреев. Още една ситуация, която Ботев Враца успява да създаде, успява да завърши за втория точен удар от началото на двобоя и двата на сметката на домакините. И тук обаче Пламен Андреев свърши своята работа. Адмирации обаче и към Даниел Генов, който успя да издебне на Роналдо в средата на игрището и да продължи действията на Ботев Враца в противниковата половина. След това видя хубаво включването на Мажуга зад него. Петков атакува отляво, успява за сега да преодолее противников футболист. Потърси изненадата като че ли в тази ситуация Марин Петков с директен завършващ изстрел към вратата на Федерико Бариус. Преди това пък виждаме не най-уверената намеса от страна на Федерико Барио. След това Кордоба не успя да овладее Роналдо в отлична позиция да отиграе първи, ако не искаше да комбинира с пета със свой съотборник в средата на игрището. И още веднъж насочваме вниманието към действията на Даниел Генов и Мажуга. Близкия ъгъл на вратата на Пламен Андреев беше потърсен, а тук насочваме пък вниманието си към това, което Дарлан може да направи в наказателното поле на Ботев Враца. Изстрел на Дарлан, топка, която рикошира в Федерико Бариус и 1 на 0 за Левски.
В 32-та минута гостите излизат напред в резултата с първия си точен удар. Не до край прецизни действия в собствената си половина, в собственото си наказателно поле от страна на тима на Ботев Враца, а всичко това беше наказано от Даруан. Още веднъж Федерико Париус потърси комбинацията с Мартин Христов. Мартин Христов пък потърси Диого Барбоса. Барбоса не успя да овладее. След това Стефан Велев моментно свали напрежението, след като изчисти топката от краката на Дарлан. Достатъчно настоятелен обаче беше бразилеца, за да продължи действията си, за да отнема отново топката. Справи се с Едуардо Конде. На места на Федерико Париус пък по-скоро насочи топката към вратата му, отколкото извън нея. Колективна неточност от страна на Ботев Враца след малко повече от 30 минути футбол, която носи попадение за Даруан. И това попадение пък спокойно можем да кажем, че идва тотално противоположно на развитието на двубоя. За Даруан пък това е дебютен гол с фланелката на Левски. Той идва в общо 12-тия двубой, който бразилецът играе откакто се присъедини към състава на Николай Костов. Така че със сигурност по-специален ще бъде този момент за централния полузащитник. Със сигурност обаче ще е огромно разочарованието от има на Ботев Враца след 3 създадени ситуации, 2 от тях завършени с точни удари. Да дойде момента, в който след малко повече от 30 минути футбол домакините да изоставят в резултата. Силите, има ли и футболните аргументи Ботев Враца да отговори, защото видяхме, че когато действията се развиват при 0 на 0, имат достатъчно солидни футболни аргументи хората на Христо Янев. Тук вече обаче с гол пасив нещата и от психологическа гледна точка се променят. Доколко обаче и как предстои да разберем, тъй като има предостатъчно време до края на срещата. Роналдо заложи тук на сигурността. Това може да се превърне в подаване към Рикардиньо. Битка между Рикардиньо и Стефан Велев. Първоначално спечелено от бразилеца. След това обаче топка в краката на Стефан Велев. Между Чандъров и Уелтън. Велев предпочита да връща към Мартин Христов. Дълъг пас от Христов. Нито Трауре, нито Генов, нито Мажуга успя да играе с топката. Сравнително близо и тримата един до друг в зоната, в която беше пратено подаването. Нямаше как обаче някой да продължи действията на Ботев Враца. Петков към Краев. Хосе Кордоба с първо включване в предни позиции, не точно подавано от панамския централен бранител. Рикардиньо. Петков, спряне Марин Петков от Диого Барбоса. Андриан Краев, доста метри назад беше върнат Роналдо. Вандеркап, Андриан Краев. Диагонално подаване към Марин Петков. Тук в ръцете на Федерико Париус в крайна сметка поставя въпроса и дали Марин Петков беше в чиста позиция при паса на Краев. Много Краев овладява. Подаването преди това от Федерико Бариус беше към Мажуга. Мажуга не се справи до край добре. Хосе Кордоба пък от друга страна свърши работата си в защита. Краев оставя именно за панамеца. Даруан спрян от Стефан Велев. Още една ключова намеса от Стефан Велев. След това извеждаш пас от него към Даниел Кенов. Кристиан Димитров по-добре позициониран. Пламен Андреев със спокойствие комбинира с Хосе Кордоба. Това подаване дойде и толкова спокойно благодарение на факта, че никой зад Даниел Генов не беше устремен в предни позиции да пробва да притисне
Левски в близост до наказателното поле на Андреев. Дарлан. Още един извеждащ пас от Дарлан, още една намеса от Стефан Велев. Пас Георгиев прати топката към Краев, Барбоса. Бубакар Траоре. Спас Георгиев. Също един от тези, за които се заговори, че Ботев Враца ще иска да задържи отвъд следващото лято. Претенции за нарушение срещу Спас Георгиев. Такова не е маркирано. Уелтън, Роналдо, отново Уелтън не успя да си овладее топката. Уелтън, Диого Барбоса след това срещу него. Бразилец се оказва печеливш в единоборството и с Барбоса и с Спас Георгиев. Спас Георгиев е извършил нарушение. И съвсем естествено претенциите на Спас Георгиев са насочени към Георги Давидов относно ситуацията малко по-рано. В средата на игрището, когато самия Спас Георгиев има претенции, че е бил потърпевш. Тогава не прозвуча съдийския сигнал. Сега ще има възможност да сините да изпълнят статично положение в сравнително добра позиция за директен изстрел. Не успя да играе с топката Роналдо в тази ситуация. Това е сигурно и вероятно това е предизвикало Георги Давидов да не даде съдийски сигнал. Марин Петков пък е единствен кандидат за изпълнение на статичното положение. Така както беше в предходните случаи, говорим за корнерите и за още един свободен удар, който обаче предполагаше центриране. Сега тази ситуация предполага и директен изстрел към вратата на Бариус. Именно това избира Марин Петков. Високо над напречната града, обаче преминава опита на юношата на сините. Още веднъж Ботев Враца на път сам да се вкара в неприятности. Мартин Христов, преследван от Рикардино, този път добър рейд от 20-годишния централен бранител, не също можем да кажем за овладяването на Бубакар Траоре. Христов, сега вече малко повече спокойствие, прати топката към Едуардо Конде. Не съм убеден, че точно това искаше да направи Едуардо Конде. Топката все пак попада у Брайан Мендоса. Той продължава напред за Траоре. Отново Брайан Мендоса на път да преодолее Хосе Кордоба и паднал от земята, обаче панамеца свърши работата си в защита. Марин Петков. Проблеми за Кордоба, проблеми и за Мъжуга, ако не бъркам двама на терена, докато действията в преден план на Ботев Враца продължават. Диого Барбоса. Спас Георгиев, срещу него е Роналдо. Шпагат на Роналдо. Малко по-нетипични действия за бразилеца от гледна точка на работата в защита, които му се налага да изпълнява в днешната вечер. Георгиев отново спрямо от Роналдо. Последното докосване беше от Спас Георгиев, така че стремното фърне би трябвало да е в полза на Левски. Не такова обаче е съдийското отсъждане. Повторението ни уверява в това, че Спас Георгиев последен игра с топката. Генов. Георгиев. Трети пореден случай в рамките на минута, в който Спас Георгиев не успява да преодолее Роналдо, надигравайки се един на един с него. Мъжуга. Назад към Мартин Христов. Не най-убедителното първо докосване от 20-годишния централен защитник Велев за Едуардо Конде. Затруднения и за бразилеца, който беше принуден да чисти. Димитров, Краев и Кордоба. За да стигне топката отново до Конде, който отигра, натиснат в гръб Брайан Мендоса. Няма нарушение извършено от Марин Петков обаче. Притежанието видяхме преди малко 39 срещу 61 са вече процентите. Всъщност сега го виждаме. Подобрение за Ботев Враца поне от този компонент. Ако пък погледнем и към ударите, към точните по-конкретно, приоритета, т.е. предимството там е за Ботев Враца с два точни удара срещу един на Дарлан, който обаче се превърна в попадение. Кирана беше засада тук при поредното включване на Марин Петков
отляво. Ако играта беше продължила и се беше стигнало до попадение, то със сигурност това ще е момент, който да изисква доста сериозно разчертаване, за да се уверим, че засада на Марин Петков има. В крайна сметка решението на терен го имаше, прозвуча и съдийски сигнал. Дълъг пас от Кордоба, който е неуспешен. Едуардо Кунде пресича. Асен Чандъров. Уелтън. По-задна позиция за Уелтън. Близо до него Асен Чандъров. Бързелите сега се насочва към средата на игрището. Разочароващо отиграване от Уелтън. Края в близост до него. Ван дер Кап и Роналдо от дясно. Топката беше по-скоро за Роналдо, обаче казано на жаргон не хвана фаулц. Генов не можа да продължи. Ван дер Кап изчисти от краката на Даниел Генов. Доста усилия хвърлени от Даниел Генов. Изобщо в хода на цялото първо полувреме до този момент. Повече от 2 минути до края на редовната част от първото полувреме. Мажуга в битка с Андриан Краев и Роналдо. Роналдо в крайна сметка с още добра работа в защита, след което и нарушение на Марко Мажуга, което означава и жълт картон за офензивния футболист на Ботев Враца. Две попадения, две асистенции до този момент за Марко Мажуга от началото на сезона. Това като приноса на офензивния футболист от Централната Африканска република към офензивната линия на Врачани. Дарлан. Роналдо. Всъщност Уелтън нахлува отляво. Уелтън в наказателното поле намери начин, по който да продължи към Рикардиньо. Намеса обаче Мартин Христов срещу Рикардиньо. Петков. Центриране, което попада в главата на Едуардо Кунде. Достатъчно устойчив обаче бразилеца, който притежава и немско гражданство. На това центриране сигурност е много приятен момент. И в тези условия температура е около 0 градуса във Враца. Дарлан. Кордоба. Отказа се от дългото подаване към Роналдо, който беше отдясно. Отново се Кордоба. Петков. И отново момент, в който 9 от 10-тимата полеви футболисти на Ботев Враца са зад линията на топката. Една от причините, поради която твърде често виждаме подобни дълги подавания и то през центъра в голяма част от случаите през първото полувреме, било то от Дарво, било то от някои от тримата централни защитници. Може би това е една от причините Дарман да присъства в стартовата 11-торка, точно заради способността му да пуска подобни пасове над защитата. Петков, високо остро центриране, рикошет в Брайан Мендоса, ток в краката на Диого Барбоса, който побърза да търси Даниел Генов. Кристиан Димитров обаче спечели въздушното единоборство. Кордоба към Андриан Краев. Чандъров, Роналдо, 2 минути минимално добавено време към първата част. Вече се намираме в тях. Дарлан, Кордоба, Кристиан Димитров, топка вече в третия централен защитник Келен Ван дер Кап, под когото идва дългия пас. Роналдо с гърди сваля на пътя на Чандъров. Спокойствие в разиграването на сините в заключителните секунди на първото полувреме. Нещо, което през немалки етапи от първата част нямаше как да кажем, защото отсъстваше. Дарлан. Меко подаване от Дарлан към Рикардиньо. Федерико Бариос излиза и лови. Пореден случай, в който Левски опитва да отключи отбраната на Ботев Враца точно по този начин. Може би до някъде се ориентираха футболистите на Христо Янев, че това ще е предимно търсения подход от опонента.
Обаче, когато имаш Уелтън в предни позиции, всяко едно подобно подаване може да означава опасност, колкото и добре ориентирани да са противниковите защитници. Топка над Роналдо, която обаче Келиан Ван дер Кап ще овладее. Пуска по фланга Келиан Ван дер Кап. Нито Чандъров, нито Роналдо стигнаха до нея. Генов. Може би заключителна възможност за Ботев Враца. Даниел Генов между двама загуби топката и Краев се намеси. Чандъров продължи за Уелтън. Андриан Краев от дясно пас по земя към Асен Чандъров. Той залага топката на пътя на Уелтън. Не най-доброто първо докосване от Уелтън, което остави възможност на Стефан Велев да се намеси и да изчисти. Това са и последните действия за първото полувреме. С попадение на Даруан, Левски се оттегли на почивката с аванс срещу Ботев Враца. Попадение дошло след няколко добри шанса за отбора на Христо Янев. За Даруан пък това беше първи гол от 21 май 2021 година насам, когато с екипа на Гремио вкарва в Копа Зут Американа. Така се разделяме от стадион Христо Ботев във Враца за следващите 15 минути. Вие останете с нашото коментарно студио, след което отново ще бъдем тук и за второто полувреме. Уважаеми зрители, завръщаме се обратно на стадион Христо Ботев във Враца, където след малко ще започне и второто полувреме на двубоя между Ботев Враца и Левски. Част от техническия екип пък намира нетрадиционни, всъщност не толкова нетрадиционни начини, за да се загрее преди началото на второто полувреме. Ние пък още веднъж виждаме част от най-интересните моменти през първата част, включително и попадението на Дарлан, което дойде в 32-та минута. Общо трети гол в кариерата на бразилеца през 2020-та, през 2021-та. По едно попадение за него с един от бившите му клубове Гремио, за да се стигне и до днешния ден, в който той пък реализира дебютното си попадение с фланелката на Левски. За общо 68-ми път се изправят един срещу друг тези опоненти в елита на българския футбол. До този момент 9 победи за Ботев Враца, 16 равенства и 42 успеха за Левски. Когато действията се развиват във Враца, 7 успеха за домакините, 12 равенства и 14 успеха за сините. Левски направи първата крачка към успех номер 15 под околчица. Ще видим дали ще довърши започнатото. Жан-Пиер да Силва пък ще хода на Христо Янев на почивката. Бубакар Траоре ще бъде заменения футболист. Жан-Пиер да Силва започна двубоя срещу Лудогорец. Не би следвало да настъпят разместване относно начина, по който врачани ще изглеждат в предни позиции. Спас Георгиев ще запази мястото на ляв халфбек в формацията. Ениче, понеже ви споменах за историческото съперничество между тези два тима, още няколко препратки към не толкова близкото минало. Днес се навършват 85 години от рождението на Никола Котков. Играл за Локомотив София, Славия, Левски, шампион със сините през 1970 година. Два пъти носител на купата, със сигурност мнозина ще го запомнят като един от най-големите джентълмени в играта. И още една такава подобна препратка преди да е започнал, всъщност вече в началото на второто полувреме. Тя отново е свързана с двубоя между Ботев Враца и Левски. Първия си матч в елита Ботев Враца изиграва срещу Левски на 23 август 1964 година. На Христо Ботев пред 35 000 души тогава. Двубоя завършва един на един. Ранен натиск сега на тима на Ботев Враца и страхотно изпълнение от страна на Брайан Мендоса. Много мощен удар от страна на Брайан Мендоса, който обаче остана сравнително далеч от целта.
позитивен е начинът, по който Ботев Враца започва на второто полувреме с ранен шанс, макар и да отчитаме неточното изпълнение на десния халфбек на Врачани. Един негов изстрел пък беше блокиран през първото полувреме. Блокиран от Роналдо. Това беше един от моментите, в които бразилец се изявяваше в защита и също не бяха малко тези случаи през първото полувреме в ролята си на десен халфбек. Роналдо да трябва да действа предимно в защита. Кои са изпълнителите на игрището вече и за началото на второто полувреме? Федерико Бариос на вратата за домакините, Едуардо Кунде, Стефан Велев и Мартин Христов са тримата централни защитници. Брайан Ментоса и Спас Георгиев са халфбековете. В средата на игрището са Диого Барбоса и Марио Кикунда в предни позиции, Жан Пиер да Силва, Даниел Кенов и Марко Мажуга. Стефан Велев сега чисти най-семплото решение без излишни усложнения в тази ситуация. Освен това, спечели странично хвърляне за отбора си Стефан Велев. Залевски на вратата е Пламен Андреев, който през първото полувреме трябваше да прави ключови спасявания. Две на брой. Справи се и в двата случая Пламен Андреев. Пред него тримата в центъра на защитата. Отясно нараво Келен Вандеркап, Кристиан Димитров и Хосе Кордоба, Марин Петков и Роналдо. По фланговете Дарлан, Андриан Краев и Асен Чандаров в средата на игрището и в предни позиции Уелтън и Рикардиньо. Без промени за Николай Костов след първите 45 минути. Изпълнението на Дарлан пък, с което Левски излезе напред в резултата, беше единственото точно през първото полувреме от страна на футболиста на Николай Костов. Нарушение на Диого Барбоса срещу Асен Чандаров. В средата на игрището. Доста битка може да даде на противниковите футболисти Диого Барбоса. Може би това е една от причините, поради които Христоянов залага на него от първата минута, за да може той да се противопоставя на Чандаров, Дарлан и Краев. Барбоса за Брайан Мендоса. Блокиране пас на Брайан Мендоса. Последно топът се отбива в аржентинеца, така че странично хвърна в полза на Левски. Марин Петков добре видя включването на Рикардиньо. Едуардо Кунде се намеси пред сънародника си. Уелтън овладява Петков. Краев. Келиан Вандеркап. Вдясно от себе си има Роналдо. В началото на мача бяха ситуациите пред Роналдо да се включва в предни позиции. Впоследствие не бяха кой знае колко много моментите, в които бразилеца имаше предпоставки да го направи. Сега един от тези моменти е Роналдо в близост до наказателното поле, центриране, което е пресечено от Стефан Велев. В огромна част от тези тънки моменти Стефан Велев успява да пресече подаване от игра. Когато говорим за статичните положения и защитата на Ботев Враца при статичните положения, пък Стефан Велев доста често е човека, който първи стига до топката, успява да изчисти. И ако приемем, че присъствието на Велев в средата на защитата е с цел да гради атаките на Ботев Враца, нещо, което сме виждали да прави многократно в годините, дори от функцията си на дефензивен полузащитник. Когато Велев трябва да играе в защита, там също има какво да даде. Той е хитро подаване за Рикардиньо. Той сам срещу Федерико Бариос. Технично изпълнение от Рикардиньо, което обаче не намира целта. Освен всичко останало, бразилец е в положение на засада. Струва ми се още по реакцията на футболистите на Ботев Враца. Стана ясно, че Рикардиньо е в положение на засада. Разбира се, ситуацията оставена да продължи, след което вече дойде флага на асистент рефера Мартин Мачев. Вандеркап вече дълбоко в противниковата половина. Сега остави атакуващите функции на Дарлан, след което взе позиция до другите двама централни защитници. Краев. Чандаров с пространство в средата на игрището. Чандаров насочва се към фланга. Вече е в наказателното поле. Пас по земя за Уелтън. Двама футболисти в близост до Уелтън. Стефан Велев е този, който чисти, а Едуардо Конде пък също беше затворил Уелтън. Yeah.
Диого Барбоса успя да овладее топката не и да изчисти по най-добрия начин. Дарлан. Края е затворен от Марио Кикунда. Доста настоятелен Марио Кикунда. Края е върна назад към Кристиан Димитров. Неговия пасен е точен. Тук обаче е ценна на места на Кристиан Димитров, който пресече подаването към Даниел Генов, свали на гърди, продължи към Даруан. Той от своя страна за Келиан Вандеркап и вече Роналдо от дясно. Доста по-често използван левия фланг през първото полувреме и включванията на Марин Петков за сметка на десния и там където играеше Роналдо. Там където продължава да играе Роналдо всъщност. Велев за Мажуга. Хосе Кордоба е на гърба му. Добра работа от Мажуга. Впоследствие от Кикунда. Може би тук Мажуга трябваше да пробва да продължи действията надясно към Бран Мендоса. Паса му към центъра беше пресечен. Уелтън има края в близост до себе си. Уелтън продължава да действа индивидуално. Бран Мендоса затвори посоката на Уелтън към фланга. Уелтън имаше план Б да се насочи към центъра. Той се оказа успешен, за да може Уелтън да си спечели нарушение. Действия и слабата издясната ръка от Брайан Мендоса, които нарушиха баланса на Уелтън и бяха достатъчни, за да прозвучи съдийския сигнал на Георги Давидов. Марин Петков продължава да е човек, изпълняващ статичните положения. Залевски без търсене на празнообразие или на алтернатива на този етап от двубоя. И корнерите и фаловете изпълнява Петков. На фалсово подаване. Хосе Кордоба отиграва. Даниел Генов чисти. Тук претенциите на футболиста на Левски бяха за игра с ръка. Марин Петков с ново центриране. Остър пас по висока топка от Марин Петков, която е пресечена. Категоричен жест от Георги Давидов. Нищо нередно в наказателното поле на Ботев Враца. Рикардиньо. Брайан Мендоса и Едуардо Конде го спряха. Всичко това след не най-доброто първо докосване от Рикардиньо. Уелтън търси позиция, от която да завършва, я намира Уелтън. Чудесна работа и от бразилеца, и от колумбиеца Федерико Бариос, който спаси. Първи подобен случай, в който Уелтън успява от фланга да се насочи към вътрешността на игрището и оттам да търси завършващ удар. Достатъчно добре подготвен за това беше Федерико Бариос, иначе добре насочена топка от Уелтън. Едуардо Конде без проблеми за Кристиан Димитров. След това добра работа и от Дарлан Петков за Уелтън, който технично първото му докосване беше с гръб, а след това далеч от технични бяха действията на Едуардо Конде, който получава и жълт картон за влизането си срещу Уелтън. Девето нарушение е извършено от футболист на Ботев Враца, пет нарушения е извършени от футболисти на Левски. Трети жълт картон в мача, втори за Ботев Враца, за футболист на Ботев Враца. Пак Марин Петков за топката. Този път малко по-различно изпълнение от Марин Петков на фона на останалите, които до сега ни предложи синия юноша. Не остана изненадан тук Федерико Бариос. Най-малко заради това, че нямаше кой пред него да докосне топката, което можеше да внесе допълнителен смут. След това хубав замисъл и хубав пас от Бариос за Жан-Пиер Дасилва, който беше спрян от Келиан Вандеркап. Брайан Мендоса, отново Жан-Пиер Дасилва. Шпагат от Марин Петков срещу Жан-Пиер Дасилва. И жълт картон за Петков. Абсолютно неясно с последствията в тази ситуация. Марин Петков спортсменски вдигна ръката си, след което отиде да се извини на Жан-Пиер Дасилва. Закъснели действия категорично на Марин Петков срещу откъсващия се по фланга Жан-Пиер Дасилва. И тук потърпевшия Жан-Пиер Дасилва ще изпълнява статичното положение. Вече по два жълти картона за футболисти и на домакините и на гостите.
Три центрирани от футболистите на Ботев Враца до този момент срещу 15 от тези на Левски. Това ще е четвъртото центриране. Полувисока топка на близката града. Даниел Генов с пета продължи, само че паса му беше блокиран от Дарлан, а в последствие Марин Петков не е достатъчно прецизен, за да търси Уелтън на фланга. Факт е, че и Уелтън нямаше кой знае каква подкрепа. Способно обаче в тези моменти бразилица и да задържа топката, когато се налага. Велев много елегантно се справи с Уелтън. Брайан Мендоса срещу Дарлан. Дарлан печели в тази битка, след това Уелтън с топка в крака срещу Брайан Мендоса и Стефан Велев. Твърде дълго си поведе топката Уелтън, пращайки я между краката на Велев. Брайан Мендоса беше подсигурил достатъчно добре. Марко Мажуга. Марио Кикунда, грешен пас от Кикунда. Отлична работа от Марин Петков, за да отнеме топката. Петков вече в наказателното поле. Чудесен финт срещу Велев. Петков стреля, Барио спасява. Като че ли си подхлъзна Петков в тази ситуация, в опорния му десен крак поднесе точно в момента, в който Петков трябваше да нанесе завършващия удар. Категорично се вижда това от повторението. Всичко това пък повлия и на силата, и на точността на опита на Марин Петков. Отличен шанс, който Петков сам си създаде и сам завърши. Мажуга срещу Кордоба, изтласкан към фланга е Марко Мажуга. Впоследствие има извършено нарушение от централния бранител от Панама. Втори точен удар. Всъщност трети точен удар от Левски, два за Ботев Враца, докато ние още веднъж пък виждаме действията на Хосе Кордоба срещу Мажуга. Нито един момент, в който Кордоба да докосне топката. От другата страна пък постоянно и двете ръце на Хосе Кордоба бяха върху Марио Мажуга, върху Марко Мажуга. Още веднъж пък техниката на Уелтън преди малко на фланга, когато се справи първо с Бран Мендоса, след това и с Стефан Велев. Даниел Генов сега зад топката има опция с Брайан Мендоса, който се включи в малко по-предни позиции от дясно. Има и достатъчно опции в наказателното поле. Да видим какво ще избере Генов. Пас към далечния край на наказателното поле. Кристиан Димитров, в последствие и Роналдо са двамата, които за сега слагат край на напрежението в близост поне до Пламен Андреев. Велев с нарушение срещу Роналдо. Вандер Кап за Чандъров. Той отново връща топката към нидерландеца. Лошо подаване от Вандер Кап и поставен в такава ситуация, че да не може да пусне по-мек пас. Дарлан не се справи, а Ботев Враца такова отясно чрез Брайан Мендоса. Той е в наказателното поле. Остър пас от Брайан Мендоса. Шпагат на Краев. С тяло Краев блокира паса на Брайан Мендоса. Марио Кикунда фалцово към далечния край на наказателното поле. Нито един негов съотборник не беше там, а след това Роналдо много елегантно се справи с пас Георгиев и успява да набере скорост по фланга. Спря се Роналдо, видя, че няма кой знае каква подкрепа. Дарлан, пореден пас от Дарлан, този път насочен надясно, а не толкова в центъра, откъдето някой от неговите съотборници да атакува. Рикардиньо, Дарлан, всъщност Чандъров, а след това Краев. Един от немногото пасове, извеждащи от Краев през центъра, по-скоро дълги диагонални подавания към фланговете търси Краев. Ботев Враца за пореден път добре разгръща нападението си с малко докосвания. Мажуга получи от Генов. Мажуга владее трима срещу него и неразбирателство между Мажуга, Жан-Пиер Дасилва и Даниел Генов. Ботев Враца пак е в близост до наказателното поле на Пламен Андреев и тук обаче го няма завършващия удар. Явно проблеми за Рикардиньо. Жестовете от Уелтън към резервната скамейка пък са, че Рикардиньо ще има нужда от смяна. Т.
30 минути до края на редовните 90. В този момент пък идва и контузията на Рикардиньо. Какви са опциите пред Николай Костов? Като хора, които могат да се включат в предни позиции, завръщащия се в групата Джавател Джемили. Там е и Асими Фадига, Преслав Бачев, Илян Стефанов, не на последно място, Билал Бари. Илян Стефанов ли ще е човека? Не, всъщност Преслав Бачев изглежда се подготвя, за да влезе в игра. Иначе Билал Бари за втори пореден двобой попада в групата на сините след отсъствие от 15 месеца заради контузия. Още след матч с Хебър обаче Николай Костов сподели, че едва ли ще видим Билал Бари в игра в последния официален двобой за годината. Героя от първия матч между двата тима, Преслав Бачев, ще получи немалко време на игрището. До този момент 17-годишният Преслав Бачев участвал в 5 двобоя на сините, във всичките се включваше като резерва. Общо 65 минути футбол на трупа Преслав Бачев до този момент от кампанията. Сега ще има възможност горе-долу половината от времето, което до сега е прекарал на терена, само в днешния матч да го натрупа. Потвърждение и за промяната. Дарлан към свежия Преслав Бачев. Не успя да направи първо докосване Преслав Бачев. След това пробва успореден пас на гол линията. Лайотън не можа да съхрани топката в пределите на игрището. Просто нямаше футболист в близост до Преслав Бачев, който да атакува наказателното поле в този момент. Малко и на инстинкт разчиташе в тази ситуация Преслав Бачев, търсейки най-логично Уелтън. Мъжуга за Брайан Мендоса. Добра работа от Брайан Мендоса. До тук вече в наказателното поле пада Брайан Мендоса. Категоричен е Георги Давидов, че действията срещу Брайан Мендоса от страна на Дарлан са чисти. Отлична видимост към ситуацията имаше главния съдия. Паса от Стефан Велев в зоната, в която беше Даниел Генов. Хосе Кордова се справи и изчисти. Странично хвърне в полза на Ботев Враца. Нямаше контакт долу в краката. Ако тук има някакви претенции от страна на Брайан Мендоса, те могат да бъдат по-скоро за контакта горе с лявата ръка Дарлан, евентуално ако е извършил нарушение срещу Брайан Мендоса. Такова обаче не е маркирано. Чехово движение преди това трябва да отбрежем на Брайан Мендоса. Сега Левски е в предни позиции. Дарлан може би самочувствие след попадението, решава да стреля, получи се рикошет. Подхлъзна се и Федерико Париус. За негово щастие топката далеч от наказателното му поле. Уелтън. Спиране Уелтън от Едуардо Кунде. Промяна ще има сега пък в състава на Ботев Враца, докато ние още веднъж гледаме ситуацията. Главни действащи лица Дарлан и Брайан Мендоса. Красимир Тодоров ще се появи на игрището на място на Марио Кикунда. И връщайки се обратно към ситуацията от преди секунди, по-скоро не можем да говорим тук за нарушение, което да доведе до туспа от страна на Дарлан срещу Брайан Мендоса. Тодоров. Достатъчно бърз, достатъчно креативен, достатъчно солиден стопка в крака Красимир Тодоров в опит да промени динамиката в средата на игрището за тима на Христо Янев. Достатъчно минути също така пред Красимир Тодоров, за да стори точно това. От физическа гледна точка няма да му е лесно срещу Асен Чандъров и
Андриан Краев, един аспект от играта, на който Марио Кикунда можеше да отговори по-солидно в сравнение с Красимир Тодоров. Жан-Пьер да Силва. Генов. Добро първо докосване от Даниел Генов. След това обаче Андриан Краев беше подсигурен от Дарлан. Пас на Краев, който рикошира в Диого Барбоса. Уелтън. Индивидуален рейд от бразилеца. Пас към Дарлан. Да, след това топката е отново в Уелтън в наказателното поле, след като Конде падна на земята. Успяха врачани да се справят с работата си в защита. Със сигурност по не най-гладкия начин. Важното е обаче, че топката е далеч от тяхното наказателно поле и в близост до противниковото. Жан-Пьер да Силва твърде елементарно опита да премине между Роналдо и Асен Чандъров. Християнов пък приканва своите футболисти максимално бързо да се върнат в по-задни позиции и да се концентрират върху работата си в отбрана. Краев, Чандъров. Топката върната назад до Келиан Ван дер Кап. Размяна на подавания между него и Роналдо. Малко по-изчаквателна позиция в последните секунди от Левски. Нито Краев, нито Чандъров имаха някакво намерение да погледнат малко по-напред. Димитров, Кордоба. Диагонален пас от Ван дер Кап за Марин Петков. Спря се топката Марин Петков, след което тя му беше отнета от Брайан Мендоса. Пробва Петков да извърши нарушение. Брайан Мендоса остана на крака и продължи движението си в предни позиции. През Диого Барбоса паса за Мартин Христов и той вече наляво за Спас Георгиев. Барбоса към Мендоса. Силва не можа да насочи по-силно подаване, такова, което да мине към Спас Георгиев. Техника от Роналдо и подаване към Краев. Продължително разиграване на гостите, моменти, в които те успяват да задържат топката, да накарат футболистите на Ботев Враца да тичат повече. Поглеждайки пък към притежанието, след близо 70 минути футбол, 43 срещу 57 са процентите. Доста шокиращо беше предимството на Левски по този показател в първите 20 на минути, когато гостите владееха топката в 75% от времето срещу 25% за домакините. Поизравниха се нещата по този показател. Барбоса, Жан-Пьер да Силва. Леко подаване от Жан-Пьер да Силва, което е пресечено от Хосе Кордоба и не стига до Марко Мажуга. Краев. За Андреев прави впечатление в последните няколко минути, че доста понамалиха оборотите сините. Кунде е първи до топката. Чисти в тъч. Не можа това му изчистване да се превърне в подаване към негов съотборник. Петков за Дарлан. Пресечна паса на Дарлан от Кунде и споменавайки за понамалените обороти от страна на сините, трябва да отбележим, че и терена вече към края на двубоя става доста тежък. Чандъров свалява топка за Андриан Краев. Краев продължава да се бори в наказателното поле. Не особено успешен. Пачев.
по-високо подаване от Бачев, което е пресечено от Мартин Христов. Тодоров и Спас Георгиев и тук приключва изнасянето на Ботев Враца. Това ще бъде обратен тъч. Имаше желанието Келен Вандеркап да изпълни бързо. Изплъзна се топката от ръцете на Келен Вандеркап обаче. Дарлан насочи топката към фланга, там където Преслав Бачев опитва да атакува, само че от доста изоставаща позиция Бачев трудно може да стигне до топката. Спомнах ви и в началото на двубой при смяната на Преслав Бачев, то човек, който реши първата среща между тези два тима с дебютния си гол в елита на българския футбол тогава. Димитров. Изчистена топка от Кристиян Димитров, сигурни действия. Жан-Пьер Да Силва. Мъжога. Даниел Генов единствен в наказателното поле. Мъжога действа индивидуално, пробвайки да се справи с Роналдо. Добра работа от Роналдо в защита. Успя и да предотврати корнера на Роналдо. По този начин Ботев Враца все още остава без гол в удар в двубоя. Ментоса. Беше лишено от логика, ако подаването беше достатъчно прецизно, да търси директен завършващи стрел Брайан Ментоса. Не му се отдаде такава възможност, след това не прецени движението си. Петков. Върна за Дарлан, който да изчисти. Едуардо Кунде връща топката назад до Федерико Бариус. Да, всичко това ще даде време на Ботев Враца да се организира, да се подредят футболистите. На Христо Янев по игрището, обаче ще намали възможността им да са по-трайни в противниковата половина. Мъжога, добър рейд от Мъжога. Шпагата Кристиян Димитров, който не свърши работа. Мъжога, получи се и рикошет. Топка, която преминава покрай вратата на Пламен Андреев. А Дарлан тук не успява да предотврати ъгловия удар. Ботев Враца ще има възможност да изпълни първи корнер в двубоя. Нито Кордоба, нито Кристиян Димитров направиха достатъчно, за да спрат Мъжога. Все пак имаше и рикошет в крака на Кристиян Димитров, който не остави възможността Мъжога да търси точно подаване. Тук е сам! Тук е сам! Сам е ме! Фалцово подаване, попадащо право в ръцете на Пламен Андреев, без никакви трудности за 18-годишния вратар на Левски. Центрирането пък дойде от Красимир Тодоров. Проблеми за Кристиян Димитров, които накараха Пламен Андреев да прати топката извън пределите на игрището. Един футболист на Левски беше принудително заменен. Рикардиньо малко след 60-та минута. Десетина минути по-късно проблеми застигат и Кристиян Димитров. Предстои да разберем каква е неговата ситуация и дали няма да има допълнителни проблеми за Николай Костов към края на матча. 27 матча за Николай Костов в този му престой. Начало на сините, 13 победи, 7 равенства и 7 загуби във всички турнири. Този е 28-я двубой, откакто Николай Костов се завърна начало на сините, още 11 двубоя. Трябва да добавим и от предходния му престой. Два двубоя пък има общо срещу Ботев Враца. Две победи. Една в началото на сезона, неколкократно вече спомената, и една в предходния му престой. Христо Янев пък като треньор срещу Левски в три матча има победа с ЦСКА с 3-2 на 14 май 2018. Равенство, когато е начало на Пирин в началото на тази година, на 19 февруари. И една загуба с Нефтохимик с 0-1 на 14 декември 2016. Цунами пък се подготвя да се появи на игрището. Кристиян Димитров опитва да се раздвижи отвъд пределите на терена. Временно Левски с човек по-малко на игрището. Струми се обаче, че няма да бъде рискувано състоянието на Кристиян Димитров. В
Велев вече изнесен в по-предни позиции. Не действа между Едуардо Кунде и Мартин Христов Стефан Велев. Действа си на линията на полузащитата. Прави впечатление, че и Спас Георгиев и Бран Мендоса остават изнесени по-напред по терена, така че Ботев Враца рискува максимално в последните няколко минути. Сценарий, който вярвам ще се задържи до последния стадийски сигнал, ако разбира се действията се развиват при този резултат. Хитър замисъл от Диого Барбоса. Не се получи обаче това, което той искаше. Сега вече Жан-Пьер Да Силва е по-близо до него и комбинацията се осъществи. Едуардо Кунде като че ли подцени ситуацията. Очакваше някой измежду Брайан Мендоса и Красимир Тодоров да отиграят. Нито един от двамата не го направи. Уелтън спечели, върна назад за Марин Петков. Петков пък отпрати ново подаване към Уелтън, а бразилецът е в положение на засада. Споменавайки ви за начина, по който Ботев Враца изглежда след преместването на Стефан Велев малко по-напред по игрището, всичко това пък означава, че в защита домакините са доста оголени. Нещо, което при наличието на Уелтън срещу теб носи доста рискове. Ясно е, че няма какво да губи Ботев Враца. Брайан Мендоса. Мажуга очаква пас от дясно. Мендоса предпочита да центрира. Кристиан Димитров изчиства. Тежко се приземи Кристиан Димитров. Играта обаче продължава. Изпълнението дойде от Спас Георгиев, който имаше много удобна възможност и потърси много техничен завършващ удар тук. Кристиан Димитров лошо се приземи на кръста си. Нещо, което носи допълнителни проблеми за централния защитник след тези, които той имаше преди малко. Именно той, струва ми се, е заявен за смяна, за да може Цунами да се появи на игрището. А освен това, Мартин Смоленски в игра за Ботев Враца. Само след малко обаче, потвърждение за промяната, Цунами на мястото на Кристиан Димитров. На чие място ще се появи Мартин Смоленски? Това ще научим след малко. Жан-Пьер Да Силва напусна пределите на игрището зад вратата на Пламен Андреев. Жан-Пьер Да Силва, който се появи на почивката на мястото на Бобакар Траоре. Явно Христо Янев не до край доволен от начина, по който Жан-Пьер Да Силва се е включил в матча. За оставащите малко повече от 10 минути до края на редовните 90, Мартин Смоленски на игрището. Е такова дясно. Роналдо успоредно на гол линията можеше да се стигне тук до автогол на Мартин Христов, което щеше да е много-много неприятен момент за 20-годишния централен защитник. Замесен той в грешката при първото попадение на Левски. Тук Федерико Бариош все пак успя да лови топката. Сините пък ще запазят формацията си с трима централни защитници. Жан-Пьер Да Силва пък влезе в конфликт с част от треньорския щаб и от резервите на Ботев Враца, преминавайки покрай резервната скамейка, след като влезе като смяна, беше заменен. Сега вече се насочи към съблекалните Жан-Пьер Да Силва, след като явно изрази, може би, не само разочарование, ами и гняв от факта, че е бил заменен. Обратно към случващото се на игрището, атака от ляво, която обаче е прекъсната от Келиан Ван дер Кап. Цунами застана на място на Хосе Кордоба като ляво стоящ централен защитник. Кордоба вече е в центъра на отбраната, в дясно от него пък си остава Келиан Ван дер Кап. Ако не бъркам, налагало му се на бразилеца да действа в подобна формация като един от тримата централни защитници.
Канде пробва да овладее топката. Уелтън по-бърз от него. След това Конде поправи до голяма степен грешката си, след като не позволи на пробива на Марин Петков да продължи. По-малко вече от 10 минути до края на редовните 90. Продължават сините да имат крехък аванс спрямо Ботев Враца благодарение на попадението на Дарлан в 32-та минута. Бариус пресече неговия пас от края, взад гърба му пък Кордоба спечели втората топка. Уелтън, Бачев е в близост до него, пада Уелтън, Диого Барбоса е извършил нарушение. Вече извършените фалове от страна на домакините срещу 7 от футболистите на гостите. Позиция почти фронтално срещу вратата на Федерико Бариус. Андриан Краев изглежда като един от основните кандидати за изпълнение и изобщо няма да изненадва, защото капитана на Левски пробва от дистанция да преодолее Федерико Бариус. Да видим все пак какво ще е решението на Андриан Краев. Директен изстрел от Краев, високо над вратата на Федерико Бариус. Сен Чандъров. Уелтън сполучи с първото докосване. Велев. Много настоятелни действия от страна на Брайан Мендоса и жълт картон за Уелтън. На няколко пъти Уелтън задържа Брайан Мендоса. Брайан Мендоса се откъсваше, продължаваше, за да стигне и до момента, в който бразилеца получава официално предупреждение. Много настоятелен. Изобщо не само в конкретния случай, а от началото на срещата е Брайан Мендоса с опитите си да пропива от дясно за Уелтън, пък това е пети жълт картон от началото на сезона, което означава, че бразилецът ще пропусне първия официален двубой за 2024 година. Визита на Пирин. Това очаква сините за старта на новата година. Мендоса получи от Марко Мажуга, отново Мажуга. Спрян то цунами. Уелтън има подкрепата на Преслав Бачев срещу двама от отбраната на Ботев Враца. Уелтън успя да залъже Едуардо Конде, който от своя страна пък блокира опита на бразилеца. Дарлан Краев. Всъщност не Едуардо Конте, Стефан Велев и Спас Георгиев бяха двамата в защита. Нарушение срещу Андриан Краев, извършено от Мартин Смоленски. Доста време има до средата на месец февруари, когато двата тима ще подновят официалните си ангажименти. Ботев Враца в първата си среща за новата година ще гостува на ЦСКА. След като ви казах и кой ще е опонента на сините, сега концентрираме вниманието си върху изпълнението на Марин Петков. Подаване от Марин Петков, който е посрещнато от Мартин Христов, след това Мажуга и Красимир Тодоров, а Спас Георгиев се справиха. Мартин Смоленски търси скоростта на Мажуга. Хосе Кордоба по-добре позициониран. Смоленски обаче достатъчно настоятелен, същото важи и за Мажуга. Не успява да комбинира със своя съотборник Мажуга. Между двама противникови футболисти опита да продължи
продължи действията си. Мажуган успешно, обаче Уелтън срещу Брайан Мендоса. Уелтън с добра работа с тяло, спечели си позиция, догони топката преди тя да напусне пределите на игрището. Брайан Мендоса обаче успя да навакса изоставането си. Не без помощта на Едуардо Кунде да спечелят тук единоборството от двамата. Диого Барбоса. Христов. Още една промяна. Жуниор Джиле съвсем след малко ще се появи в игра за Ботев Враца. Няколко минути записа той срещу Лудогорец. Няколко минути и в турнира за купата на България. Това са двете участия на Жуниор Джиле на този етап с фланелката на Ботев Враца. 22 годишен офанзивен футболист с италианско гражданство и корени от Кот Дивуар. Стефан Велев пък от позиция към халфовата линия вече се изнесе на една линия с офанзивните футболисти на Ботев Враца. Изобщо максимално рисков подход продължава да използва Христо Янев. Центриране, което е посрещнато от Келен Вандеркап. Справи се нидерландеца, за да изчисти, иначе Брайан Мендоса прати фалсово подаване към наказателното поле. Едуардо Кунде. Брайан Мендоса. Диого Барбоса. Трайно настанени в противниковата половина футболиста на домакините. Даниел Генов беше изпреварен от Келен Вандеркап. Няколко намеси от страна на нидерландеца при центрираните топки. Диошна е центрирана от ляво. Топката обаче не стига до Мажуга, иначе Мартин Смоленски, струва ми се, беше футболиста, който опита да намери някой от своите съотборници в наказателното поле. Вече 11 станаха центрираните на хората на Христо Янев. Голяма част от тях в заключителните секунди на фона на това 19 центрирания от футболисти на сините. Спас Георгиев е заменен от Жуниор Джиле, а Стефан Велев ще изпълнява втория голф удар за Ботев Враца. Подаване от Стефан Велев в зоната, в която имаше най-много футболисти. Генов. Кордоба в последствие не може да изчисти. Диого Барбоса пада в наказателното поле. Жестовете от Георги Давидов са играта да продължи. Ботев Враца не се отказва. Веднага всички футболисти на Христо Янев обратно в опитите си да застрашат вратата на Пламен Андреев. Мендоса. Стефан Велев, приканен максимално бързо да центрира. Велев за сега задържа топката. Добра комбинация между него и Диого Барбоса. Центриране, при което имаше и рикошет. Даниел Генов стреля с глава, а зад гърба му появили се преди секунди. Жуниор Джилен не можа да насочи топката към вратата на Пламен Андреев. Страхотен шанс за Ботев Враца. Чудесно придвижване от Даниел Генов с съвсем леко докосване. Не успя да продължи топката Даниел Генов. Склонен съм да вярвам, че тук искаше да завърши Даниел Генов да стреля към вратата на Пламен Андреев. Това не се случи. А зад гърба на Даниел Генов Жуниор Джиле имаше прекрасен шанс той да се превърне в героя за Ботев Враца. Нещо, което не се случи. Георги Давидов даде знак играта да продължи, след като ето тази ситуация, в която бяха замесени Диого Барбоса, Хосе Кордоба и Дарлан, беше проверена и тук съм по-скоро склонен да се съглася, че Диого Барбоса нямаше как да си спечели ДУСПА. Уелтън в положение на засада бразилеца. Вдигнете флага на асистент рефера. 5 минути. Минимално добавено време към срещата между Ботев Враца и Левски. А в последните минути изключително интензивен натиск от страна на Ботев Враца. Множество центрирания към наказателното поле. Николай Костов пък ще реагира с пускането в игра на Сими Фадига. Предстои да разберем на чие място и може би малко свежест
от Асими Фадига в контрола на действията в средата на терена. На път сините да изстрадат победата срещу Ботев Враца след един гол на Дарлан, дошъл в 32-та минута. Ботев Враца обаче показва, че няма да се откаже. Няма нарушение на Краев срещу Велев. Капитана на Левски владее, Генов е срещу него, не успя да го спре. Краев за Уелтън. Кунде се намеси. И връщайки се обратно на темата, с това, че Ботев Враца пробва да създава, не се отказва. Настоятелен е тима на Христо Янев. Трябва да отбележим, че през втората част, поглеждайки към статистиката, домакините нямат точен удар. И двата, които имат, са през първото полувреме, две спасявания на Пламен Андреев. Йоу Барбоса с центриране посрещу от Келян Вандер Кап. Жуниор Джиле на границата на наказателното поле. Хосе Кордоба изчисти зад гърба му. Краев. Бачев. Уелтън срещу Мартин Христов. Ключово докосване от Мартин Христов, за да не позволи на Уелтън да го преодолее и да се откъсне пред него. Тук е момента, в който Асими Фадига ще се появи на игрището. На мястото на Уелтън влиза Асими Фадига. Повече от 2 минути до края на минималното добавено време от 5. Мендоса продължава да е много активен. Не може да продължи към Мажуга. Паса беше пресечен от футболист на сините. Цунами, струва ми се, беше това. Брайан Мендоса. Едуардо Кунде. Мартин Христов с опции вляво. Мартин Христов. Там са и Мартин Смоленски. Там е и Спас Георгиев, който сега получава. Георгиев. Търси Марко Мажуган, надигран във въздуха от Хосе Кордоба. Велев. Брайан Мендоса. Посрещу отново от Хосе Кордоба. Диого Барбоса. За Даниел Генов. В положение на засада е Даниел Генов. Ще бързат с подновяването на действията съвсем естествено. Малко повече от минута. Дели Левски от това да постигне успех номер 10 от началото на сезона, да събере актив от 35 точки. Временно да измести ЦСКА 1948 от петата позиция. Утре червените имат домакинство на Крумовград, след това още един отложен двубой с Арда. Така че тима на Николай Панайотов с два мача по-малко спрямо от сините. Още една засада тук на Жуниор Джиле. Левски на път и да запази една позитивна серия срещу Ботев Враца във вече пети пореден двубой, да не допусне гол. Очертаваща се четвърта победа в този период за Ботев Враца, пък очертаващата се загуба ще бъде под номер 15 от началото на кампанията. Сигурност, доста солидни футболни аргументи от страна тима на Христо Янев, особено през първото полувреме, когато отбора и изостана в резултата. Тук жълтия картон ще е за Келян Вандер Кап. Четвъртия жълтия картон за Келян Вандер Кап от началото на сезона, така че ще е на линия той за началото на следващата календарна година. Христов чисти, само че нямаше щастието топката да се отправи към Жуниор Джиле. Това са и последните действия на двубоя от 20-я кръг между Ботев Враца и Левски.
последен двубой и за двата тима от календарната година. Ботев Враца се бори доста, имаше своите шансове, само че отстъпва на Левски и сините от своя страна завършват 2023 година с победа минимална. Такава с 1-0 над Ботев Враца. Така се разделяме от стадион Христо Ботев. Вие останете с нашото коментарно студио и отзивите, които следват след малко.